Бъгна се. Здравейте, приятели, аз съм DX Master BG и тук с мене... Как беше канал? Awake DX BG. Да, Awake DX BG. И днес ще снимаме, той си оправил бутоните. Не бе! Няма го бил. Стига си ме удар. Ай. Чакай да направим на стол. Да си ми грамадански. Ние сме, ако слушате шумове, при мен има двама приятели и хората са около мен, защото сме в градинката. Не точно около нас, ми разхождат се. Аре ги точно. Така е по-добре. Къде си бе? Ето ма, аз за дърво. Ето. Ето тук на дървото ела. Да чупиш дърво. Ева седнем да говоря, бяхме от тебе. Чуваме глоби. То тук е много... Аз чупа бяло дърво. И те става работа. Оцеляваме. Ако моят приятел Awake умре, става лошо. Защото той и в реалния живот не може да се пази здравето. Както и аз. Я му твой бе. Справим тук. Аз правя крафтинг тейбъл. За теб не знам, направих си. Къде си? Стив! Awake! Къде си бе? Къде си бе? Виждам те. Върни се на спална. Идвам. Ето. Турам крафтинг. Да направя и по 2 Меч. Аз правя брадва, меч, кирка и лопата. Аз направих всичко за мен. То пък дърва ми го. Чупа крафтинга, че му. Не бе, чакай. Чакай да се бъде камък да ни направи. Не, по-ще отакоме. Чакай камък да се бъде малко камък. Аз го чупих. Аре, бе. Още ли го ще направя дървени, бе? Човек. Направи всички части и да ходим. Аз па части и инструменти. Оръжие. Готов ли си? Само ще да видим. Той е бавен. Така му хареса. Телефона ми точно така. Айде. Ще има още Накъде? епизоди. Натам. Още епизоди на Майнкрафт, в които ще игра с него. И ако успеем да оцелем толкова много. Храна! Намери храната! Едната за мен. Вади бърбето! Ела тук, Аз бе. убих. Ела тук, стига си бегала, бе. Щях да те... Ела. Ето. Натам. Накъде бе? Натам, бе. Чекъл. Как се вода е? Не. Чакай, Има вода. Да. Вълна. За мене. Има две. Не, и двете са за мен. Видях кончета в далечината. Аз стига не мога нищо, жени. Готово. Видях кончета в далечината и крава. Селище! Yes! Къде? Хора, не сме читвали. Ние за нищо не знаем. Хубаво, че тръгнахме на тука. Хубаво, че намерил крави. Ако има ковачница. Има ковачница, аз я виждам. Тук ще селим, скуля. Ние сме селени. Много ясно, че има селени. Къде ми е ковачницата? Търси я. Няма ковачница. Ама има. Не, няма. Ама има моркови. В майче има ковачница. Обирай я. Ко ти пукала? Не трябва винаги да има. Знам.
Аз тук обирам за теб. Тук аз намирам само пшеница. Намерих репи. Ходам. Ей, няма ми береш моята репи. Аз вече ги обрах. Паднаха и репи. Човек, как ще сееш репи, бе? Добре. Падат ми такива семената. Къде си? Коя къща си имаме лава? Просто обирам. Аз в тая, която влизам в момента да ги взема. Ей, гледай, да, яко. Добре. Стига, много да е як скина. Тихо, правим видео, Тук говорят мои приятели, които им казах да не говорят през клипа. Добре, хора, вие оставете в коментарите дали вече да са при нас, когато снимаме, или да не са. Ако вие кажете да не са, повече няма да снимаме с тях. Защото им казахме да мълчим, но... Ей, сега тук се бият, се карат. И наядосват. Дисконектнаме. Сериозно? Не би трябвало да изгоня от селото. От селото. Не от сервера. Да виждам, ето ме. Да, ако те беше изгонил от селото. Ела бе, Аз без теб обърни не се мога. бе, без тебе съм. Кой е? Мани са тук, събирам. Бе, тази къща тук, в която влизам. Добре, влизай. Аз те няма. И трябва да отпусна. Селото е голямо. Да. Ти знаеш, че съм виждал и селени да берат пшеница. Да, има фермери. Къде си, бе? В къщата бе, Да. Виждай да слагаш крафтинг тейбъл. Ето, идват хора. Крафтинга ще седи тук. Не тук бе, къде ще го сложиш? Ей, напред един час, бе, съндък. И го залепи за тоя, защото аз нямам. Къде? Аз сложих, ето го, до него. Не става. Една страна. Ето. Ай за камък. Не дей още. Отивай за камък, аз тук ще ме гледам. Опа, сори. Мисля, че ако ще кача на голямата кула, може да видя неща, които не видяха. Опа. Моля, мислете преди да отговорите те вече да седят ли с нас, докато снимаме, защото сега ни дразнат. И много ви моля, мислете преди да Туиле, намерих дупка с лава. Браво. Не я запълвай. Не бе, човек, пази. Пази, Аз я видях отдалечина. За да, ако имаме кофе. Кой там бъде? И това е. Имаш ли вълна? Еми, добре, хора, като се стъмни, ще приключим. Защо пък е стъмни? Нямаме ли гнов? Ще си биеме. Знаеш, колко отивам за вълна. За сега имаме Може само... да щупиш вълната, нали има две такива огради и вълна върху тях. Щупи тях. И ще има вълната железо. Къде са, бе? В тая пулата. Чуде. Влизам в настройките. Къде, аз не виждам, никъде не виждам. Внимай, като си в настройките, може някой да те нападне. Защо лефна? Не съм лефтвал, бе. Лефна. Да, бе. Left the game. Дисконектнаме, майка му, бе. Къде е това, бе? Къде е това? В голямата кула? Не, бе, не в голямата кула, бе. Ти само излезни от къщата и огледаш да има едни шесторчове. Да. Тия вълните ги чупи. Пак. Влезна. Не виждам къде съм. Намерих се нам да... Я! Чупи. Чакай, бе, аз не съм изгледал тази дупка. Ама толкова нямаме. Аз искам... Няма, като чупиш от нали ще ти даде и толкова. Ама аз искам... Ама имам 4 вълна. Мен пак ме дисконектна. Добре, виждам скелет. Мен май ме Това е дисконектна. гадно. Опа, без да искам излезна. Не си виждам къщата.
Отивай я без кенята, бе, бързо. От ли си, бе? Да. Ма не кажи, нямам такова легло. Не, излезе малко, нали? Аз направих това. Тук ли? Да. Излезе малко да направя такова, бе. Так, без да искам, левнах. Имам точно 3 дърво. Излезе малко. Аз съм левнал. Добре, да направя на мен поне легло да заспа. Папа, я. С предимство на Колко време е клипове? готово. 10 минути. Отивай сега навън, като е пай. Сега отиваме. Ето още едно. Или програмата ги снима. Тук някой. Това ти си бил. Чупил си тук торчовете без това. Да, трябваха ми. Вътре за къщата. Добре, само без палива, бе. Добре, отивам да ги сложа вътре. 12 торча. Не всичките. Един е там. Един... Не, знаеш какво? Прати. Стига, бе. Нямам дърво. Аз имам, сега влизам. Аре, остави някакво дърво тук. Да бе, влизам бе, спокойно, да, дойдем само до къщата. Като за първи епизод... знаеш какво? Да направя хляб. Останаха... Но ти ли щупи едно дъв хлеба от фермите? Защо? Ти чува на изяра да е. Бъгна за момент. Аре, дай дърво. Слой тук дърво. Тук аз само не знам къде ни е къщата. Къде ни е къщата, бе? Ето я. Добре, човек. Видяхте? Идвам. Слой дърво в Звънят това. ми момъка. Не, съобщение, добре. 3 дърво слой. Само 3 ми трябват. Или готово. Чакай малко. Аз толкова само се имам. Слой. Айде бе, слагам. Айде бе, пай ми леглото бе. Хора, смятам това да е за този Слагай клип. бе! Това Да е- спин. Това да е за този клип. Стига. Сяви. И ще снимаме пак утре. И това е боят! Не, стига. И това е краят. Аз бях DX Master BG, той беше Wake DX BG и Ела в къщата. Не съм в къщата. Ела в къщата за драматичен край. Затвор. Папа, Обе! сори, не мога да... Исках да затворя. Стига. И... Майса, това е. Ама скриншот ми си я сложиш на снимка Чао. на